И втора част. Ще ми се бъгнаше, извинявате. И ще има втора част на това. Може да има и трета, ако пак да забъгне. Ще извинявате, ама. Ще го качвам явно на части. Да. Първа част, втора част. Ще ви разведем сега. Warp Events. Знам кой го е правил, ама въобще. Ама е доста готино, ще да се каже. А може да си имаме и в други сървъри, но зависи кои са, виждате, нямам премишлено още. Моля ви, гледайте тези клипове, 1000 гледане и правим ранг ютубър. Експи. Експито трябва да знаете. What the? Те скелети, там другата страна, те отиваме на food. Какво на това фуда? Не, го фудът. Да. Бачка. Вот си. Който си и тести, така. Вот. Жайо. Така. Коментажи нямаме. Така, пишете тези, които са админи или нещо такова. До Helper не е до модератор. Пишете Жайо, името на играча. Жайо от 1 до нещо си, дата, минути, там са една. Отиваме на Jump. Аз ще ви представя какво е Warp Jump. Един тикермино го е правил. Бърн пипи.